И към Париж, където с процесия по улиците на града известната статуя на Богородицата с младенеца беше тържествено върната в Нотр-Дам след 5-годишно отсъствие. Тя беше преместена в близка църква след опустошителния пожар в катедралата през пролетта на 2019. Властите все още нямат отговор какво е причинило бедствието. Основните версии са, че огънят е тръгнал от електрическа повреда или от запалена цигара. Очаква се обновеният храм да бъде официално открит след броени дни на 8 декември. Катедралата Нотр-Дам е една от най-известните забележителности на френската столица. Строежът ѝ е започнал през 12 век и отнел повече от 2 века.